И сега искам да представя Бьорн Корф, който е от Австрия. Той е радиожурналист и програмен директор на частна радиостанция в Виена. Повече от 3 години проучва норвежката система за закрила на детето. Съвместно с преждеговорищия Стивен Бенет стартира инициативата Step Up for Children's Rights, да се намеси в полза на детските права, която има за цел да даде гласност на случаите, в които норвежката система неправомерно и без основателни причини отнема деца от любящите им родители. Той е роден в Германия и е женен за Хи Юнг от Южна Корея. Има 2 деца на 19 и на 13 години. Заповядайте, господин Корф. Well, thank you very much for the warm welcome. Благодаря ви за топлото посрещане. I started investigating the Norwegian barnevern system in 2016. Започнах да разследвам онова, което се случва в системата Барневерн през 2013 година. 2016. The first case I came across was the case of Amy Jacobson. Първият случай, с който се сблъсках, беше случаят на Amy Jacobson And her son Tyler. и нейният син Тейлър. Amy is American citizen. Amy е американска гражданка. And she had a boyfriend in Norway, and they had a child together. Тя си имала приятел от Норвегия, родили си заедно детенце. And I've actually met both of them, as you can see here in the picture. This was in Warsaw in Poland. Аз съм се запознал и с двама им. Можете да го видите на снимката тук. Това е срещата ни във Варшава, в Полша. And their child was simply taken because somebody made a phone call. Детето им беше отнето просто защото някой направил едно телефонно обаждане. It was somebody who had a vendetta against Amy. Някой, който много не харесвал Ейми, искал да й отмъсти. It was not about the child's well-being. Изобщо не е ставало въпрос за добруването на детето. So the child was taken, Така детето било отнето, brought to a hospital, отведено в болница. and the doctors, they looked at the child, Лекарите прегледали детето and the doctor said, well, your child is 1.5 years old, и казали, бебето ви е на година и половина, and your child should weigh 10 kilos, би трябвало вече да тежи, да речем, 10 килограма, but your child only weighs 9.6 kilos. а пък тежи само 9,6 килограма. And you should not breastfeed your child anymore with 1.5 years. Освен това, на възраст 1,5 години не би трябвало да продължавате да кърмите бебето. So instead of giving advice to the parents on how to improve the nursing, И вместо да дадат практични съвети на родителите как да подобрят своята грижа за детето, they took the child immediately. те незабавно отнели детето. And this photo here is smartphone footage from the father. Тук виждате снимки, които бащата е направил със смартфона си. And as you can see, they had the police there right away. И както можете да видите, полицията е на линия моментално. There was no investigation. Няма направено разследване. No psychologist ever looked on their caregiving skills. Никой психолог не си е направил труда да оцени техните умения като родители. And then they had visitation rights occasionally in a police station. И след това те получили правото рядко да се срещат с детето си в рамките на районното управление на полицията. But then they took these visitation rights away because the child would always cry for mommy and daddy after these visits. Но след това и това право им било отказано, защото след всяко такова посещение, когато родителите си тръгвали, детенцето се разплаквало за мама и тати. Then they built a case against her, and here are the case papers from her case. Ето натрупаните срещу нея информации. And this argument, what you see here, this is in Norwegian, this is the most used argument in all the court trials. За жалост текстът е на норвежски, но това е най-често използваният аргумент във всички съдебни дела. Because of Amy's American citizenship, both parents would have the opportunity to take the child to America, and they don't want this to happen. Защото Ейми има американско гражданство, родителите биха могли да отведат детето в Америка, а властите не искат това да се случва. Meanwhile, in other court trials, the judges have stated that they are actually good parents. Междувременно, в различните съдебни дела, които следват, съдиите се произнасят, че това всъщност са добри родители. But they still hold the American citizenship against them.
Но при все това американското гражданство продължава да бъде проблем. And now in 2019, this happened in 2013 when Tyler was taken. И сега през 2019, като вземете предвид, че отнемането на детето се е случило през 2013 година. And now in 2019 he's about to get forcibly adopted. Сега 2019 предстои това дете да бъде насилствено осиновено. But the parents have documentation from Barneverne that the child is actually asking questions about his biological parents. Въпреки че родителите разполагат дори и с документи от Барневерн, че детето задава въпроси относно биологическите си родители. And the child apparently says, I wish that my foster parents die as quickly as possible. И доколкото можем да разбереме, детето дори е казало, ще ми се моите приемни родители да умрат колкото е възможно по-бързо. When children are being taken, they're not being put into a better environment. It's getting worse with them. Когато децата биват отнемани, те всъщност не се озовават на по-добро място, а на по-лошо. This lady here, this young mother here, I call her Monica. Тази млада майка тук, която ще нарека Моника, We've met her as well. с нея също се запознахме. And when she was a child, she was taken actually from school. Когато тя е била дете, тя е била взета от социалните служби директно от училище. Both she and her sister were ripped from each other, they were hugging each other and they were ripped away from each other by the social Тя и services. сестра й са се гушкали една в друга, когато са ги отнемали, и социалните служители насилствено са ги откъснали една от друга. And they were placed in two different foster homes. И са били настанени в две различни приемни семейства. And Monica said, we haven't met ever since. We haven't seen each other again as a whole family. И Моника казва, повече не съм виждала сестра си. And then later on she grew up. Впоследствие, когато пораснала, She had a child in December 2015. през декември 2015 година тя родила своето собствено дете. I have to add that she actually, as a teenager, she got into drugs. И всъщност като тинейджърка тя се е забъркала в наркотици. But she got up again, picked up her life again, and was doing well, and then she had her Но в child. последствие тя се справила с този проблем, взела живота си в ръце и ето в крайна сметка станала майка на това детенце. But then as soon as the child was born, Barneverne came back into her life. Но в мига на раждането на детето и Барневерн се върнали обратно в живота й. Oh, well, you had such a bad past. Те казали, твоето минало е толкова травматично, There is the danger that you might neglect your child in the future. че съществува опасност ти да пренебрегваш своето дете в бъдеще. So they put her in one of these mother homes or family centers. We've heard already about them. И я настанили в един от тези майчини центрове, за които вече беше споменато. You know, they have a name in Norway. В Норвегия тези центрове си имат разговорно название. Those are called horror homes. Наричат се къщи на хорора, на ужаса. And what these are observation laboratories. Това са лаборатории за наблюдаване на родителите. So they create a stressful situation for a mother and her child. Те целенасочено създават стресиращи ситуации за майката и детето. With video surveillance 24 hours all day long. Като цялото това нещо 24 часа в денонощието се записва на видео. No privacy. Няма никакво лично пространство. Just to find out if how the mother responds with the child. Всичко това се прави, за да се види как ще реагира майката с детето при тази стресова ситуация. And everything is noted. Всичко това се записва, водят се бележки. And she was put into this institution, into this home, even though there was no legal ground for it. И така нея я накарали да се насели в такава една институция, въпреки че нямало никакви законови основания за това. Then a few months later, in May 2016 it was, then she escaped from these mother home. Няколко месеца по-късно, през май 2016 година, тя избягала от този майчин център. And she found refuge with a wonderful couple on a farm. И се укрила при една чудесна загрижена двойка, живееща на ферма. The Hennams, Doug and Margaret, they're actually with us. Doug and Margaret, те са тук с нас сега. They are the most wonderful people I've ever met from Norway. They are the most wonderful people from Norway I've ever met. Това са най-сладките норвежци, които съм срещал някога. And Margaret is a pediatric nurse all her life.
Маргарет цял живот е била детска медицинска сестра. She loves children and she's been working with children all her life. Обича децата и цял живот с деца е работила. And she has observed Monica and has wrote reports about her. И тя също наблюдавала Моника и си водила свои собствени бележки за нея. And she found out that Monica is a wonderful mother. И нейният извод бил, че Моника е прекрасна майка. And then the unimaginable happened in June, a few months later. И след това се случило невъобразимото през юни, няколко месеца по-късно. The Barneverner came to their home, to their farm, Барневерн дошли в техния дом във фермата with 5 armed policemen, с 5 въоръжени полицаи. and they stormed the house. Те взели къщата с пристъп, And нахлули в къщата. They took little Eric, it's also not his name, they took little Eric from his bed, Хванали малкия Ерик от легалцето му, and he had just fallen asleep. където той току-що бил заспал. This photo was taken 5 minutes before he was taken. Тази снимка с закритите очи е направена 5 минути преди нахлуването им в къщата. But then, through social media, we raised such an enormous awareness on this unjust Но case. в последствие, чрез социалните медии, ние вдигнахме толкова много шум около този случай. And then with the help of a good lawyer, 3 months later, she got her child back. И с помощта на добър адвокат, 3 месеца по-късно тя успя да си възвърне детенцето. And she visited us in Vienna, Тя ни дойде на гости в Виена and it sounds like a happy ending. и всичко това звучи като хепи енд, But щастлив край. there was more heartache to come. Но кой да знае, че предстоят още болки. They continued to live with Margaret and with Doug on the farm, Тя продължила да живее във фермата с Маргарет и Дак and they started slowly to recover from the trauma that Barneverner has caused in their lives. и започнала малко по малко да се възстановява от травмата, причинена от Барневер But then, в нейния живот. at the beginning of the next year, she moved to another city, Но след това, в началото на следващата година, тя се преместила в друг град да живее and she was so happy to leave that Barneverner terror behind her, и тя била толкова щастлива, че може да остави зад гърба си страха от and she was Барневер. looking forward for a new job. Можела вече да си потърси нова работа, She was looking forward to have a kindergarten place for Eric, почнала да търси детска градина, където Ерик да ходи. but then Barneverner were listening to a phone call. Но след това се оказало, че Барневерн подслушват телефона й. And in that phone call, we heard this from Margaret because Margaret had asked for the documentation. Това го знаем от Маргарет, защото тя е изискала да получи документите. And in this phone call, Monica said, "I'm not feeling too well today. I'm having a headache." В този телефонен разговор, конкретния за който става въпрос, Моника произнесла фразата: "Не се чувствам много добре днес, боли ме главата." So Barneverner came again because they said, "Oh, maybe she's taking drugs again, like in her teenage years." И Барневерн дошли веднага отново, защото си казали, може би тя отново взима наркотици, както когато е била тинейджърче. But it just so happened that Monica and Eric, they were with some friends when they came. Така се случило обаче, че когато служителите дошли, Моника и Ерик били в компанията на приятели. But the Barneverner and the police, they sneaked around the area, around the house. Но Барневерн, придружени от полицията, се промъквали из района около къщата. And they interviewed everybody in the area about her parental skills. И започнали да разпитват всички живеещи наоколо относно родителските умения на момичето. And they even broke into her apartment without any legal grounds. И дори нахлули в апартамента й без никакви законови основания. They have completely ruined her reputation. Тотално съсипали репутацията й пред комшиите. And they found Doug and Margaret and they said, "We must know where Monica is." И след това се свързали с Дак и Маргарет и казали, трябва да разберем къде е Моника. No, Barneverner doesn't need to know where Monica is because the case was closed. Не, Барневерн няма нужда да знае къде е Моника, защото този случай е бил закрит. So, in order to have a new life, she actually had to escape to another country. И така, за да може да заживее нов живот на нея, и се наложи да избяга в друга държава. Every week, families flee Norway and go to another country. Всяка седмица семейства бягат от Норвегия и се преселват в други държави. I got into contact with a family who actually fled to Dubai. Свързах се с семейство, което е избягало в Дубай. And with the help of Marius Reikeros and another friend, Rune Fardal from Norway, we raised a lot of awareness.
И с помощта на Мариус и друг един наш приятел, съмишленик Рюне Фардал, вдигнахме много шум около този случай. And Marius has seen the case documents, and it says because of the religiosity of the parents and because of the ethnical backgrounds, we need to take the child. Така че Мариус в крайна сметка получи достъп до пълната документация по случая и там се оказа, че аргумента, причината защо трябва да бъде отнето детето е заради религиозността на родителите и заради етническия бекграунд. It's a Christian family and they're from Finland and Sweden. Това е християнско семейство. Единият съпруг е от Финландия, другия от Швеция. This is Brigitta. Това е Бригита. She and her two other siblings were taken this year in May. Тя и нейните другите братче и сестриче са били отведени тази година през май. Placed in two different foster homes. Поставени в две различни приемни семейства. Based on a phone call that came from the school. Въз основа на телефонно обаждане от училището. And then in the evening the barneverner came and ripped the children from the bed. Вечерта към края на учебния ден вечерта в къщи нахлули Барневерн и грабнали децата от леглата им. And the police has already dropped the case. Полицията вече е обявила случая за несъществен, т.е. отменила всякакви обвинения. But barneverner won't return the children. Обаче Барневерн отказват да върнат децата. So on Friday I heard they are only allowed to see the children for 3 times a year. И сега в петък научих, че родителите са получили позволение да виждат децата си само 3 пъти годишно. This is Einar Salvesen, one of the most well-known psychologists in Norway. Това е Ейнар Славесен, един от най-известните психолози в Норвегия. And he said recently on a television documentary in America. И той наскоро каза в един американски документален филм. We need to shut down the entire system immediately. Трябва да закрием цялата тази система незабавно. This is a Austrian friend of mine. Това е една моя австрийска приятелка. And she is in the Austrian parliament if she gets re-elected again today. Тя е член на австрийския парламент, ако я преизберат днес. And also she said it's time for Norway to renew its child welfare system from scratch. И тя също така каза, време е Норвегия да възсъздаде своята система за закрила на детето от нулата. And I would like to say to Norway, because we might have people who watch from Norway. И бих искал да кажа на Норвегия, защото може би има някой от Норвегия, който ни гледа. This is to the minister, Kjell Ingolf Ropstad. Да се обърна специално към министър Kjell Ingolf Ropstad. Ingolf Ropstad. How dare you, Mr. Ropstad, call yourself a minister for children and family? Как смеете, господин Ропстад, да се наричате министър на децата и семействата? How dare you, Mr. Ropstad, allow that children's rights are being violated under your term of office? Как смеете, докато вие сте на власт и вие сте отговорен, да позволите да се нарушават правата на децата? How dare you, Mr. Ropstad, violate those children's future? Как смеете да увреждате бъдещето на тези деца? Dear friends of Bulgaria, скъпи български приятели, it's already happening in your country. Вече се случва и във вашата страна. But you are alert already. Но вие вече сте предупредени. You can still stop this system. Все още можете да спрете тази система. Stop it as quickly as possible. Спрете я колкото можете по-бързо. Thank you very much. Благодаря ви много.